Здравейте и добре дошли в Сие Кредо – пространството за здраве, щастие и мотивация. Казвам се Надя Геловска и съм здравен психолог и NLP специалист. Повече за мен можете да научите на моя сайт siecredo.com, както и на моята страница във Facebook, която е също Сие Кредо. Ще оставя линки за двете долу в описанието. Не е случайна поговорката, че ние сме това, което ядем. Храната, която приемаме, влияе пряко върху химията на нашия мозък. Затова начинът ни на хранене е от съществено значение за нашето добро настроение. Някои храни притежават способността да намалят симптомите на депресия, потиснатост и така наречената пролетна умора. В това видео съм избрала да ви представя моите топ 5 храни естествени антидепресанти. И така, нека започваме. Номер 5. Авокадо. Авокадото е ценен източник на омега-3 и омега-6 мастни киселини, които се борят с възпаленията. То също така е богато на витамини от групата B и фолиева киселина, както и на калии, които са от ключово значение за нормалното функциониране на нервната система. Номер 4. Бадеми. Ядките, особено бадемите и тиквеното семе, съдържат аминокиселината триптофан, която подпомага производството на серотонин, който от своя страна съдейства за поддържането на спокоен сън и добро настроение. Освен това, бадемите са чудесен източник на магнезий и витамин B6, които в комбинация имат благоприятен ефект върху цялата нервна система. Номер 3. Кълнове. Покълналите храни са изключително богати на ензими и лесно усвоими витамини, аминокиселини и минерали. Те са идеални за попълване на липсите в организма и за увеличаване на енергията и жизнеността. Това прави кълновете пръв помощник при справяне с негативните последствия на стреса върху организма. Номер 2. Диворастящи боровинки. Горските плодове са идеалната храна за мозъка. Диворастящите боровинки се славят със своите мощни антиоксидантни свойства и способността им да понижават оксидативния стрес, който често е отговорен за симптомите на депресия. За многобройните им ползи за здравето ще ви разкажа в отделно видео. Номер 1. Пробиотици. Пробиотиците помагат за балансиране на стомашно-чревната флора и доставят така наречените добри бактерии. Те съдействат и за естественото производство на витамин B12, който укрепва мозъка и централната нервна система. Доказано е, че 95% от серотонина в тялото ни се произвежда именно в храносмилателната система. За да се чувстваме добре във всеки един сезон, е необходимо да си набавяме достатъчно количество цялостни храни. Или това са плодовете, зеленчуците, ядките и бобовите храни. Не бива да забравяме, че растителната храна е в основата на всяка здравословна диета. Ако това видео ви е харесало, харесайте го и го споделете с приятели. И не забравяйте да се абонирате за канала, като натиснете камбанката и така да получавате известия за новите видеа. Благодаря ви, че гледахте и до скоро!